Както видяхте, през целия двубой играхме много добре. Мисля, че заслужено спечелихме матча. Няма значение кой вкарва гол. Важно е така да побеждаваме. Виждате всеки досега, който е дошъл тук или ние като отиваме да гостуваме, всеки се съобразява с нас. Всеки се затваря, всеки отбор се затваря, защото опитваме се да играем в футбол. Отворени сме, пресираме, опитваме се да играем и се радваме някой като тръгне да се надиграва с нас, но много рядко се случва това. Радвам се, че победихме и се поздравихме с 3 точки. А ти винаги си скромен и отдаваш заслуженото на отбора, но последните 2 сезона вкара 31 гол във втора лига. Сега започваш нова кампания успешно. Какви са твоите лични цели? Какви са целите на Фратрия? 34 са. Аз си ги броя, нали? че те поправям. Но искам да вкарвам. Наистина радвам се, като вкарвам, като бележа голови, особено като побеждаваме. Личните ми цели са да сме по-напреде в класирането. Много добре знаете, миналата година играхме бараж с Янтре Габро, не можахме да го спечелиме. Надявам се тая година да влеземе директно. Вашия наставник е едно интересно име, млад треньор от Латвия, който пък изповядва, можем да кажем, модерен футбол. Лично той какво изисква от вас в работата, която вече имате в последните няколко месеца? Да, млад треньор е. Изискванията са, така мога да кажа, големи, защото тренираме винаги така на макс, изисква винаги да се тренира на макс. Имаме много добри условия, мога да кажа. Те му предоставят много добри условия за работа. Терена ни в Белослав е в много добро състояние. Премиите веднага си ги получаваме, нали, благодарение на ръководството. Радващо за нас е, че имаме такива условия и успяваме да побеждаваме. Всичко това, което изброи, можем ли да кажем, че е една рецепта, една основа за отбор, който да гони място в елита? Разбира се, това е рецептата. Мисля, че няма по-добри условия, от които ни предоставят, нали, тук. И за което им благодарим. Нали, още един път се повтарям. Ние ще даваме всичко от себе си, след като те дават всичко от себе си.